Не, добре. Аре, давай на това. Аре, Давай. И най-хубавото е, че настъпвате на едни същи гребла всеки път. Никаква обучаемост. Аре. Чакай, бе. Някой не ти това, бе. Вече не мога да дигнете изобщо. Айде сега, брат, Макса оттам. Емо, мъги с ръката оттам. Къде е това? Ето е долу. Сега как се вързате с коня? Айде, брат, да показвам. Всичко е документирано. Това се казва вече ветрила. Работещи ветрила. Той дето трябваше да го сложи на място обаче, като го прибират. Няма бе, ще се фани по някакъв начин. Дай една малка фаленка и ще го фаним. Викаш, ще вземем от друго място и ще го заместим. Искам да питам, разбрахте ли колко е важно всяко нещо след да бъде поставено на място? Yes, хер, капитан. Я, повтори! Путките майни се издарихме. Повтори! Така, разбрахте ли? Като се вземе една нещо, ще трябва да се остави на място, в който трябва да бъде. Вярно, хер, капитан, ние сме путки. Я май пилем! Някъде. На пътчка си майна. Кое е по-точно? Това. Кое е пичка си майна? На фичоза. Това е една от всичките майни възможни. Аре, брате, като... Абе, ела го направи като с крайна сметка това нещо. Той не му е работа, той е хер капитан. Значи да ги мръсни. Той е само командва. Виж ко, аз преди малко ви гледах в игра с фала. Имаше да обикалите през този род още 25 години. Поне. Добре, тъс коня за кой сега не толкова държи да... Аре! Спокойно, следващия. Има ли някаква важна функция това нещо? Има естествено. Защото вече кика почва да се качва нагоре. На по-пълен курс кика почва да се качва за вече. Знае защо не работи по-малко. Аре, ме. Трябва малко, няма да го направи като скъса. Стой си там, няма да... Направи го. Няма да бръкаш по стои. Ето, видя ли, че като Като имаш претенции, да го направи. То не е претенции, защото човек трябва да види пред къде е разбата, пред да пъха болта. Нали? Коц, Обратният вариант също става, но е по-труден. с твоите инструкции и заповеди не мога спра да снимам. Пани го малко, аз ще помогна с това, ще го пренете към най-стига. Просто не мога да спра да снимам. Иска да палиш пренчи.
Но паса, но по принцип, стойка, трябва винаги на лодка да имаш много, винаги тя може. Славята на една такава позиция. И зависи от Аз се обърна. Историята знае такива случаи много. Най-често не е вятъра, човека, който казва. Да. Смисъл, видял съм. Един вид човешката грешка. В случай, когато хора човека се обърне и да покаже Джона, какво става той човека? Аз съм нямам просто.